Това е сигнал до прокуратурата под формата на онлайн петиция, която ще започнем да подписваме и на живо на хартия носита. Има до сега 2100 подписали, т.е. солидаризирали се с нашето виждане за нарушени закони в Република България. Има хора от чужбина, които писаха и се подписаха. Сигнала се състои в това, че има половината разпоредби от наказателния кодекс в частта престъпление срещу републиката, измяна, диверсия, вредителство са изпълнени. Затова държиме отговорни организаторите на протестите, по-точно организаторите на блокадите, защото блокадите сигурно са напълно незаконни. Тук хората, които сме се събрали, са с различна партийна принадлежност. Исканията са ни за свободна София, за махане на катуните. Това е репресия.